Здравейте ви, Бокс, аз съм Делумчо, тук с мен Ники В. Това е епизод 4 от поредицата. Днеска клипът ще е 1 час, както съм ви обещал, заради реванширането на това. И ще копаме сега, защото тогава съм ви обещал да копаме. И така, ела там да видим. Аз почвам от тук. Добре, аз от тук ще почна. Охо, айрон. Опа. После трябва да запушим дупките, че е грозно. Паднах някъде. Чека, аз синхронно. О, голдмина! Телепортни се, ако искаш. 6. Не, стой си ти там, аз тук ще... 2 голд, 8 червен камък и 2 хляб. Ок. О, въглища. О, я еран до тях. Така, айрон. Ти какво събра до сега? Нищо ценно. 2 айрон пека. Имаш ли айрон кек? Да, една. Направи си, ако искаш. Аз ще им хона, после ще телепортна от теб. Ок. Направи си място. Окей. Аз почвам надолу. Плохо. Плохо е. Много мра за плаховете. Хоме. Аз някакво си хъба бронят тема. Ще ме видят. Ще е... Да. Какъв съм смешен. Аз слизам отдолу е така, защото ме мързи по другия начин. За да ходим за диаманти. Сега ще ме изкефи да намериш диаманти. Че не ме... Нали знаеш, че като ти лагни някой път виждаш лавата. И аз видях някаква лава. Горе-долу отивам към нея. Обаче аз копам вече за диаманти на 7 левел. Нали спомниш колко диаманти намерих тогава? Да. Ето 7 левел. Колко минути? 5 минути са минали.
Аз тук чувам зомбите, бе. Аз съм си намалил сонда на макс и нищо не чувам. Това и аз съм го намалил, обаче аз чувам. Аре, тук няма нищо. Чакай, че се оплаши. Че можеш да има тук спалне. Ще я да гътна. Ама тук при мен няма нищо. Количка, че да отидем към нея. Приеми ма. Опа. Но не мога да се изчека да отидат до нея. Чай, че така съм нерва. И сега ще приема. Ама това моя е твоята. Тъй, че ми бъдва. Може ли да отвориш? Да. Окей. Аз малко тръгвам на там и след това надолу. Окей. Охо, голд. Извинявай, чакай. А не ти имаш ли Iron Kirk? Да, имам. Извинявам се, че говоря толкова тихо, но тук сега е много късно и майка ми и баща ми спят. И ще ми викат като за световна, ако креща. И на мен така. Голд. Бра. Нещо ми бъгна. Ела малко да виж дали съм бъгнал. Ела. Май си бъднал. Не мога да се изчака, че аз намерих голд. И то май да 8. Добре, да ела виж дали съм бъгнал, че да позирвам или не. Бъгнал ли съм? Я върви. Стоиш на едно място. Значи съм бъгнал. Ще позирам клипа за малко. И така, тук сме. Сега един господ знае къде бях. Да, тук бях. Вече знам горе-долу къде да копам за голд. Колко минути? 8, аз не спрях тук. Добре. Его голда. Ого, айрон. Аз после си направя брони от голд. Аз имам даймонд такова, но там дето не ми го раздали. Наградните ли? Аз сега ще копам на това, на най-долу. Защото там някой път се намерите диаманти. Охо, диаманти! Чакай, тъпане. Чакай малко, виж какво съм направила аз тук. Един път така бях намерил, копам само най-отдолу. Къде с диамантите? Тук. Сега си имам кирка. Това е енчантна ми кирка. И 4 диаманти. Аре, после ги слагай в честа там. На къде се? Чакайте за малко съм афка. Добре, тук съм. Изкача малко. Опа.
Редстоун. Редстоун трябва ли ни? Ако ще... Давай вземем за всеки случай. Да, няма го остане. Аз сега копам на 7-ми етаж и само редстоун намирам. О, пак да му на 7-ми етаж ще се намират 5 минути. Бора. Май 9 диаманта, не 10 общо. Виждам, че надписа. И аз тръгнах към теб и намерих голд. Тук няма минути. Колко минути? 12 минути някъде. Аз много ще ресна компа, че ми бърза чули. Ще трябва да вкажа малко клипа. Ок. Айрон, тук е хипер О, голд. Бърза. Аз имам 27 голд. Ако искаш докато прес на компа, потърси малко. Без мен. Ще тук се забатачих. Но там ли ще тръгваш? Човек ще удара. Аз тръгвам на там. Диаманти! Я виж. Къде Внимай, е? че видях лава. Това падна. За това обаче внимай, че ще трябва да го махне и сложно край. И как ги видя, бе? Виж как светва. И как ги видя? Ти тръгна на тама и... Внимай, бе! Няма смисъл да рискуваме, остави ги. Чакай, аз ще ги взема. Май, той един. Добре, хора, с тия толкова копане, някой друг епизод пак. Ча сложим каквото събрахме. Нещо копам още малко, докато не намеря нещо и спирам. И голд. Имаме много кол, както и айрон. Да, ако искаш аз сега ще резна компа. Чуля? То колко минути стана? 14 минути някъде. Добре, айде, аз ще позирам клипа, докато той се резни компа. И така, върнахме се. Ники си рестартира компютъра, да си прави Gold Set. Аз смятам тук на терасата малко да обзаведа, така да го кажа. Ето тук столчета да сложим. С масички. Така. Опа. Мога. Какво направи? Май с една на масичката така ми... Не знам. Не, тук е. Аз бъгнах ли, бе? Сега не. Чупя тази табела. Все носи седнал на стола, човек.
Какво става, бе? Опазнай. Никола. Готово. Да, не махам тази бела чума да разве. Какво ще правим тук? Какво ще обзавеждаме? Не знам. Айде. Ай, човек, нещо ми бъгва, Ще го да пробвам. О май гад. Няма се занимавам с това. Така ще бъде, виж. Тук какво ще правим в тази стаечка? Не, с това се чуда. Тук сега ще направим едно голямо канапе. Не само канапета, правим и... Ще пробвам да направя нещо. Тук нещо бъгне. Да, направих го. Слобни това. Крафтинг тейбъл. Изчакай малко. Човек, нещо много ми забива и накрая ще спра клипа. Това не знам, така да седи. Какво бъга тук е? Колко минути? Нали почнахме на ново 6 се. Банята. Ето къщата отвънка. Огромната къща.
А феничката е пораснала. Къде се В градината обирах я. Нещо мъкнахме тук е. Аз оправих стаята горе. Иди да я видиш, ако искаш. Хубаво. Какъв изглед? Направо към морето. После трябва да го оправим. Тук какво ще правим? Аз това се чудо. Камина можем да направим. И цялото дърво ще пламне. Аз знам как да ни пламва. С стъкло и недър. Аз мога да го направя. Ама къде да е тая камина? Не бе, заебе, не. Ами какво ще правим? Хайде да си направим бар. Добре, прави ти, ще измисля нещо. Донеси ми един стак дърво. Просто пък трябва да ходим. И също ми донеси такова. Наполовин дърво, където е. Сети ли се? Аха, да, дъски. И стълби ми донеси. Колко дъски да ти взема? Еми да знам колкото има. Един стак стълби няма да си направиш. Ето ти дървото. Търся нещо, което го нямаме. Чакай, стълбите за какво ми бяха?
Да. Има някакви тук 3 стака пера, за какво са ми е? Аз правям долу мазето. Има ли листа? Какво? Листа. Не. А ножицата в теб ли? Не, нямаме ножица. Аз направих. Къде? Ко? Ти нямаш ли работа, ли? Нямаш ли работа? О, верно е. Ама верно. Да спираме ли клипа? Ако искаш, спри го за малко. Да го позираме? Да. Добре, сега. Мерси, че ми напомни, човек. Добре, VBOX YouTube. За малко ще позирам клипа, защото тук има малка работа. И след малко ще се върнем. И така, върнахме се. Имах малко работа. Така, тук довършвам бара. От това. Ама харесва ли, че как стана? Готово. Чеся, много такова. Да. Мъка.
Така да направя. Добре. Готово. Няма да видиш. Бара е готов, ако искаш ти го видиш. Супер! Това го чупих, имаше още две, защото не може да се занимава тук. Супер, да. Само ще дай листа. Чакам. Дай листа. Бе, дай листа. Така ли? Не, ако искаш тук да няма. Е, така да спира. Да, така. Това е по-съм да завеля. Виж, тук съм парил някакви неща, я видим. Сега съм поне. А Бара харесва ли ти? Да. Вътре ще държим храната, ако искаш. Може. Да си някакъв пържолото. А тук какво ще правим в тази стая? Нямаме Blaze Road. Е така, нали? Да, но тук ще направим едно още диванче. Е така. Чакай много. Но ще искаш ли така? Или друга само? Ок. Имам идея, ела. И сега чакай. Искаш тук да бъдат само тук да има наковалня за полшанки и енчант рум. Тук само за такива работи. Аз нямам и такова Blaze Road. Две, ние в следващия епизод няма сега, кой казва сега. Ако искаш клипа да е към 40 минути, да не е час. Добре. След 10 минути, ако искаш, ще го спираме. Доста направихме този епизод. Колко минути е? Чакай, сега ще ги сметна. Не знам. 13... Към 33 минути. А сега колко? Сега колко? Нали така, може към 33 минути. А сега колко с хронометъра, сега колко показва? Почти 7 минути. Сега какво ще правим? Сега какво ще правим? Но...
Че аз доставя някои неща, защото съм пълен. Това много ма кефи как стана. И това също. Бара също. Ето какво да направим. Виж, че седи някакво такова празно. Че къде си? Някакво такова ми е гадно. Някакво такова ми е гадно. Къде си е? Тука бе. Аз съм на тука до тебе бе. На мен ми заби, не можах да видя. Не тука, е тука. Е тука, виж някакво такова седи празно. Чай, че те мърдам мишката с другата ръка. Ще играеш ли бе? Да бе, ма чуда с какво да е. Камина? Добре. Ма аз трябва да я правя. Ти знаеш как се прави? Прави, а мен не ме занимай с камината. Аз не мога. И не ме Е, интересува. тук в този дол. Мазето много ма кефи как стана. Изчакай да взема някакво материали. Обаче път тук какво ще правим? Ти си слагнал някаква картина тук. Слогна Руди. Искаш ли от Руди да я направим? А от който искаш да прави, мен не ме занимай с камината. Аз не мога и не му и пука. Окей. Ей, сега отивам да взема нещо. Трябва да си довършим градината. Фермата. Окей, ти. Хоме. Какво стана? 3 сърца и половина паднах в лава. Аз горя в момента. Може да умра. Не ми взимай нещата, моля те. Умрях. Колко минути? След 5 минути, ако искаш. Ако имахме повече листа, ела да видиш какво почнах да правя. Изчакай малко. Аз имам листа. Ела. Ето тук това цялото да го направим с листа отгоре. Прави да ти листа. Как се правиш запалка? С кремък, нали?
Какво? Запалка. Да. Ще направиш ли една за... Ага, 4S. Видях текста. Я да видиш камината как е. Ела виж как го направих или вече става банално. Чакай да видя дали дървото се запали. Дали не се запали. Всичко е правилно. И не. Я да Добре, видиш. ела ти да видиш. Не, тук махни ли някой? Има ли стъкла? Ето тук къде ти... Опасно, близки. И тук. Фък. До камината. Бъгна мире! Я да видиш камината. Чак. Ето е така. Если ти виж така, да си... Или така. С или без? Не, махни го това. Що? Не знам, така да стои. Ок. Да стои или кеклите. Да. Ама на втория етаж няма да мога да направя на това място. Ела виж как го направих с листата вече. Да. Е, така не е ли хубаво, ела да виж. О, то минаха 15 минути. Така харесва ли ти? Да. Ако искаш, спирай клипа, защото минах. Така ли? Да. Добре, айде. Довеждане VBOX И YouTube. и YouTube. Това беше всичко от нас. Надявам се ви харесва клипа. Това беше реванш повече дълго.
И да, очаквайте още клипове, очаквайте 5-ти епизод. Пишете запис, ако искате. Да, те си спомнят. И очаквайте 5 сезон скоро.